Как да сменим габаритна кружка на таблото, където са копчета за парното. Така, много е забавно. Първо трябва да махнем кастофона. Сваляме кастофона и тази релса, защото пречи. Така, трябва да махнем също и тахографа. Имаме ето такива скоби за него. Така, пъхаме ги и така полека изваждаме тахографа. Ейде. Така, изваждаме тахографа назад. Махаме задължително и неговата решетка. Така, вземе едно или отверка, или едно ножче. Надигаме кръчетата. Внимаваме да не поразим кабела, така мисля, че отгоре бяха. Така, вадим тази решетка, защото пречи. Внимаваме с тахографа да направим нещо. Така, когато извадим всичко, габаритната кружка се намира тук отзад. Сега ще пробвам да направя след малко един кадър, в който ще се види къде седи. Седи отзад на таблото. Общо взето, като бръкнем така с пръсти и я напипваме, лошото е, че се намира малко навътре в една дупка и трудно се достига с пръсти, но бъркаме с дясната ръка от тази страна, бъркаме и с лявата страна и с по един пръст от двете ръце полека трябва да завъртим самата букса и да извадим кружката. Внимайте да не изтървете надолу, че не се знае къде отива. Вземам я, вадим я, сменям я и по същия начин полека. Сега на мен ми е по-удобно с лявата ръка. Хващаме така с два пръста, леко я пъхаме надолу в дупката и започваме да натискаме полека, докато и намерим мястото отново с двете ръце и леко я завъртаме. Трудно се трудно се сваля и се слага, но това е единствения вариант, който съм измислил тук да сменим кружка. Сега да видим дали ще мога да ви покажа къде седи тази кружка. Сега ще бръкнем с пръсти така. Много се скрива видимостта. Значи, така, ето я, не знам дали я виждате, и тази пластмаска е. Ето я. Къде мърдам. Реално само в средата има кружка, ето в тази дупка, затова е малко трудно да бръкнете с пръсти, но с единия пръст на едната ръка така, от другата страна с другия пръст на другата ръка пъхате и полека трябва да завъртите това чудо. Това мисля, че е най-добрия ъгъл, който мога да ви покажа. Не знам защо се идва да кажа габаритна кружка, като то си е просто една нормална кружка за табло. Ето я, 1,2 вата от мъничките. Реално е като габаритните кружки на коли, но е по-малка.